Брат, имаме едно предизвикателство за тебе. Трябва да надуеш ето тази кукла, обаче има една уловка. Първо печелиш 12 шота, при положение, че като я надуеш, трябва да оближиш сметаната, с която сме я намазали по корема. Надъхан ли си? Хубаво, добре, дай. Обаче, ти ще ги пият двамата, аз ще оближа само за тях. Добре, окей. Браво, брат! Ево, много добре се справи. Сега идвай на бара, те почерпим веднага. A few moments later. Посетете сайта на Заяви.bg, за да получите повече горещи преживявания с приятна компания. Благодарим на спонсорите на това видео Electric Bikes BG и Android Auto. Там можете да намерите велосипеди, тротинетки, навигации и волани.